аз съм Кърли и днес ще интервюирам няколко души. И те ще са Сметанка, Белушка, Начката, Фенси 2 и Съни. И нека първо да посрещнем Сметанка! Кърли, ела по-насам. И разкажи за себе си, както обичайно. Аз съм Сметанка, на 10 години, от Котешката гимназия. Майка ми и баща ми са много мили с мен, сестра ми е Роузи. И най-добрата ми приятелка и сестра ми е Роузи отново. Не понася Минка, Нала и Фенси. Извинявай, много се страхувам от камера, за това си тръгвам. Сметанка е срамежливка. Добре, и нека посрещнем Начката. Ела, Начек. Коста, братук. Добре, нищо, братук. Разказвай за себе си. Добре, аз съм Начката, готин съм, пичага съм, на 10 съм. Претърпях инцидент с ухото, ето както се вижда, тук са ми го шили. Но, какво ми дреме и така. Уча в Котешката гимназия, досадната ми сестра е Белушка и обожавам да свира рок с групата, да ходя по турнета. Чакай, ти не си ли само на 10? Да, това не ми пречи, ние сме котки. Имаш право. Добре. И така, нямам какво повече да кажа. Тъчен ваток. Бай. Трябва да свири рок с групата. Един концерт след малко. Добре. Чао. Бай, браток. И защо всички говорите на браток? Божичко. Но, заради. И нека посрещнем сега нормалната Белушка. Да е нормална, да е нормална, да е нормална, да е нормална. Здрасти! Коста, Белушке? И разказвай за себе си. Добре, аз съм добре, благодаря. На 10 съм. Казвам се Белушка, от Котешката гимназия съм. И най-добрата ми приятелка, и като сестра ми е сякаш, е Мари. С нея обичаме да ходим по шопинг. И така. Не знам какво друго да кажа. Родители, как ти тече живота, какво най-интересно си правила и защо. Не разпитваш ли прекалено много? Аз задавам въпросите тук. За режи. Разказвай повече, бе, Женке! Добре. Куч. Добре. И така. Няма да казвам това, че е позорно. Ще го кажеш и още как. И ще викне Фенси. Добре. Значи, когато бях на 5, метнах турбичка с развалени неща и то от най-отвратителните по брат ми. Много смешно, давай! Много си гаден, знаеш го. Не ми пука. И после разрива си ме наказаха. Браво! Кърли, ти си гаден. Знам. Защо ще участвам в тъпото ти шоу? Не е тъпо, Женка такава. Зарежи, тръгвам си, ти си тъп. Не те, срам! И сега ще посрещнем нормалната Съни, която е доста грамадна. Най-гигантската в училището за сега е Дон, майката на Фенси, която научи от гимназията. И някой я поразпитам. Добре, здрасти! Коста, Кърли? Нищо. И ми разказвай за себе си.
Аз съм Съни, на 10 години. Уча в Котичката гимназия. Най-смешното нещо, което съм правила е, когато направих номер на учителката ни по български, когато сложих пръскаща възглавничка на стола и тя не спря да сяда и да издава онзи смешен пръскащ звук. Целият клас се пукна. И ще го видите в някои от епизодите. И аз много обичам да рисувам и да снимам филми с приятелите ми, които са много забавни. И това е от мен. Супер! Яка! Номер с пръскащата възглавничка е много готина. Чао, Кърли! Имам урок по английски, трябва да тръгвам. Чао! Поне Съни беше нормална. И нека видим последно и майката на Фенси. Извинете, че замълчах, забравих си репликите и така. Ето го и ловището. Дон-дон-дон! Здравейте! Тук не съм! Здравейте! Аз съм майката на Фенси. И така, знам, Кърли, репликите ти наизуст и почвам да разказвам за себе си. Уморих се да казвам това. Добре, аз съм майката на Фенсмина. Така, често обичам да ходя при директора, когато я наказват и когато бях дете и аз бях като нея. Не точно. Бях по-нормална, но така де. По-красива и готина и имаше едно момче Боб. О, какъв романтик. Ти си някаква стара бабичка, не ми трябваш, не си интересна. О, мога да съм интересна. Естествено. Помня, когато бях любовница на един Фрец. Що за име е това Фрец? Ти млъквай там долу. Дресил такъв и нека продължим. Така. И беше страхотно. Обичахме се, но изведнъж Вероника фон Дрънстентайн ми взе мъжа. Не беше честно. Полиция, някой да изгони тази откачалка. Дрънка само дедешки глупости. Не са дедешки глупости, мамка. Някой да я спре! Помощ! Някой да ме спаси! Боб! Мъжът ми е от Народното събрание! Да, не ми пука. Добре, и това беше от няколко нормални и една откачалка. Аз съм Кърли. Дано да ви е харесало.